Беше време, ама не чак толкова. Ами само да спира, правека. Да. Само пие не води до добре. Помни, че знаеш само да пие. Кажи нещо да спира. Ама от една страна води до хем, бе, брат. Да удари порона здраве, ще умрава жената, какво толкова. Здраве. От мъка. Ето кръстна жена ти, дръж го бе, пустеняк, какво да станеш, вече я забравя, а пиенето не забравиш. Умри, ма. Отиде така, какво прави? Ма пиенето не се сила никога. Пиенето не се сила, гледай към това, пиенето не се сила никога. Ма хората отиват. Винаги ще се сна. Това е бира перони, мъже се знаят какво не умрелите. Разбираш? Това е оригинално. Ма пиенето се води до смъртно, Зено. Ма какво е пил за последно, бе? Майче, перони. Тя не ги свърши, дай. Не, остана малко. Господи, ги търси, после ще ги накаже. Не кажете, Не такива ли? Значи не съм там и дето да просто разгледани. Не мога да се трябва плаща на него. Ела пари ме гледам за кибабчета, Имаш ли пари, бе? Аз ли? Не знам, що? Той живава пари магазините с хора. Ай, какво да пръсвам? Не, си стои с Ай, я ще да мен ге. Аре, здраве, пусти да кичек, ще ударяме да кичек с хора. Аз така. Отиде си, младе. И бързо чаваме. Изтере. Отиде си, какво да правим? Това нас от време на време помърда сега. Имаш. Прели го?